От първия човек Адем алейхиселям до последния пророк, нашия пророк Мухамед, първата заповед на Аллах към всички хора е заповедта за предаване на духа на Аллах. В този видим свят, когато се придвижвате от едно място на друго, използвате превозно средство. Но по пътя към Аллах, нашето превозно средство е сърцето. С краката на сърцето нашия дух достига до Аллах. Всички приятели на Аллах, следващите учението на Свети Муса мир нему, апостолите и всички сахаби и сподвижници са онези хора, които при живе са предали духа си на Аллах.